Привет, банда! Седмицата с мен този път е в Антверпен или от Антверпен. Не се върнах с диаманти, но пък вече знам, че наистина карането на колело не се забравя. Както вече разказах, прекарах малко време на гости с братовчетка ми и семейството и в Антверпен и не знам какво очаквах, но съм тотално влюбена в града. Сега ще разкажа какво най-много ме впечатли, като го разделих в 3 групи: инфраструктура, архитектура и, разбира се, малко повече за централната част на града. Започвам с инфраструктурата и свързаност. Като една класическа българка просто се възхищавах и яхках на пътищата и цялостното устройство на движението. През Белгия има огромен трафик на камиони и товари, но що се отнася поне до Антверпен, всичко е изнесено извън града и връзките до Холандия, Германия, Люксембург, Франция и съседни градове като Гент, Брюж, Брюксел са много добре изградени и трафикът почти не се усещаше въпреки ремонтите. Вътре в града е абсолютен разкош. Придвижването с велосипед е не просто възможно, а максимално опростено. Има широки велоалеи навсякъде, хората ходят на работа до централната част на града, водят си децата така на училище, дори има специални поставки за бебешко кошче към велосипедите. Нещо, което много ми допадна: в час пик в града по централен булевард се чуват птичките. Не просто защото трафикът е разпределен между градски транспорт, велосипеди и коли, но и самите автомобили са доста по-малко шумни. Мисля, че главно с бензинови двигатели, хибридни, електрически. Това за мен беше 10 от 10. Може да наемеш колело, да стигнеш с него до където пожелаеш и да го върнеш на станция, като стигнеш до крайната си цел, без да си зависим от градски транспорт, парк по места или таксита. Продължаваме с архитектурата. Сега аз бях в много спокоен и приятен район за града и сградите бяха главно нисички, до 3 етажа. Естествено имаше тук-там по-високи блокове, но беше адски тихо и спокойно. Нямаше дежурните за София строежи, тежкотоварни машини на всяка улица. Самите улици са страшно чисти, фасадите на сградите са поддържани, целият район беше много озеленен с паркове и градинки. Това, което ме впечатли много, също беше и колко приятни бяха детските площадки и кътове навън, огромни, с различни люки, места за катерене, спускане, игра. Отново 10 от 10 от мен. Може би просто прекарвам твърде много време в София, но мръсотията, прахоляка, шумът от всичко вече много ме изморява. И естествено нямаше как да не се поддам на изкушението. Разгледах обявите за имоти. Това, което най-много ме впечатли, всъщност беше, че всичко е много подробно описано, включително и класът на енергийна ефективност на жилището. И това е всичко от мен, вашият кореспондент от Антверпен.